Здравейте, хора! Днес си мисля над една тема. Една тема, която всъщност е голям проблем за супер много хора, или поне аз отчитам, че е такъв, защото някакви хора ми споделят, някакви хора се оплакват от някои неща, някои хора питат как мога да излеза от някакъв кръг, който са установили, че са. И всъщност реших просто, докато си пътувам към вкъщи, да поразмишлявам малко на глас, за да може, както си говорихме в вчерашния лайв, всеки да взима по своето парченце от пъзела и съответно да слага и да сглобява общата картина. Какъв е проблема? Повечето хора казват: Крис, на теб ти е лесно, ти си в големия град, нещата там се случват без толкова много усилия, има повече хора, те са готови да консумират това, което правиш. В малкия град всъщност не е така. И тук е първата точка, която бързам всъщност да оборя. Реално погледнато и в големия, и в малкия град е еднакво трудно. Защо? Защото се бориме с нещо, което е наречено нашия вътрешен свят, нашите ограничаващи вярвания. Ние си ги носим всъщност навсякъде с нас, без значение дали сме в големия град, без значение дали се намираме в малкия град, дали имаме сервиз в този мегаполис или имаме сервиз в малкото градче, което всъщност се опитваме да разбиваме нещо. Огромният проблем е, че всъщност супер много хора обичат да се занимават с автомобили, обичат да се занимават с ремонта, с поддръжката на автомобили. Супер много хора са обогатили цели общества от техни приятели, роднини, хора, които притежават марка, на която те се кефат, съответно искат да се развиват в нея, и реално погледнато това е тяхната група от клиенти. До тук всичко е добре. Къде идва проблема? Проблема идва в момента, в който всъщност трябва да се вземат пари за конкретно свършената работа, и в един момент се оказва, че тези пари са толкова недостатъчни, че всъщност на конкретния човек му се налага да работи на две работи. И едното нещо е хобито, което супер много кефи, той много се радва да се занимава с ремонт и поддръжка на автомобили, супер огромно удоволствие му доставя, но това всъщност не е достатъчно, за да се издържа, не е достатъчно да се грижи за себе си, за семейството, за всички, които разчитат на него, и затова му всъщност му се налага да работи на втора работа, за да може да има финансов поток. И когато си говоря с тези хора в разговора, в очите им си личи, че всъщност те супер много се кефат на това да се занимават с автомобили. Ако могат да правят само това нещо, за тях всъщност това би било много нещо, което се дава много голямо удоволствие. Въпросът е, че тук идва и една различна нагласа. Мен ми е ясно, че няма как в големия град, в малкия град цените на едни и същи услуги да са уеднаквени. Съответно, ако тук се взима 100 лева за диагностика, няма как и в малкия град да се взима 100 лева за диагностика. Не защото няма хора, които всъщност да плащат тези пари, ами просто стандартите са малко по-различни. Как всъщност може да се направят нещата? Директно мога да дам няколко съвета, с които още следващия месец директно да си подобрите, да си дигнете нивото на услугите и съответно
намалявате парите, които взимате за конкретна услуга. Първият трик, ако всъщност взимаме за диагностика, хващаме тази услуга, тъй като я споменах. Ако взимате за диагностика, например, 20 лева, е много, много малко вероятно просто да си помислите да качите цената. Защо? Защото обикновено нашия мозък така работи, че когато си кажем, еми 20 лева също са малко, аз се занимавам около час, час и половина с тази диагностика и аз през това време мога да свърша друга работа и всъщност да изкарам много повече пари, но пък и не мога да връщам кредитите, които са за диагностика. И всъщност си казваме, еми то няма как, не мога да вдигнеме цените. Защо? Защото хората ще почнат да бягат. Ами, истината е, че всъщност това, което може да направим, и тук идва единия трик, единия важен момент. Това, което може да направим, е изключително просто и може да дигнем от 20 на 22 лева, например, цената на диагностиката. И така, познайте, ако имате 100 клиента и като им кажете, ами всъщност цената от днес е 22 лева, те си казвате, ми добре, 2 лева, повече или по-малко, къде не съм ги дал. Или пък 25 лева, което всъщност също от 100 клиента, най-вероятно 100 клиента ще продължат да дават 25 лева при вас и съответно да си правят, да си правят автомобилите при вас. Тоест 5 лева едва ли ще откажат някой, 5 лева едва ли ще спрат някой да идва при вас, едва ли ще го ограничат. Така че съвсем спокойно може да дигнете със съвсем маничко цените на основните услуги. Тоест, какво имам предвид, ако основните услуги са ви смяна на масло, смяна на дискове на кладки, диагностика, както вече казах, и такива дребни неща. Ако това са ви основните работи, може да седнете и да ги погледнете във вашето ценоразпис, или ако нямате ценоразпис, дори може съвсем спокойно да седнете и да си напишете какви са базовите цени за този труд, за този вид труд, и съответно да сложите съвсем маничко отгоре, след това да тествате в следващия месец, да видите всъщност как ще реагират клиентите, да видите всъщност за същото количество работа, което сте извършвали, как приходите се вдигат, и така това нещо ще ви даде възможност вие да се доближите до това, което обичате, без да ви се налага да работите на втора работа, без да ви се налага да оставате до 11 часа на работа, без да ви се налага да се лишавате от времето, което обичате да прекарвате с любимите ви хора, без всъщност да се лишавате от всичко, което обичате, защото идва края на месеца, идва 30 число, вие когато теглите чертата, трябва да останат пари, които всъщност да покриват разходите, които имате, и да може да се грижите за любимите хора. Така че с съвсем малки усилия в тази насока, т.е. над основните цени слагаме съвсем мъничък марш, който дори не се усеща от клиентите, но пък за разлика от това се усеща супер много в крайния резултат, т.е. нещата, които сте изкарали за конкретния месец. Всичките тези пари в един момент можете да ги отделяте и да си правите различни фондове. Фондове за нови инструменти, фондове за примерно обучения. И когато казвам обучения, не е задължително винаги да си плащате за обучение. Обучавайте се, отделяйте, направете си фонд от време. Просто си букнете, ако разполагате с 24 часа, сутрин ставате в 8 часа, букнете си времето от 8 до 8 и половина или от 8 до 9 часа,
Просто за да четете обучителни статии, за да гледате обучителни видеа, за да се добивате до някаква информация, която ви прави по-добри. С това нещо правите по-добра услугата и съответно на базата на това нещо може да стъпвате и да вдигате цената на тази услуга. Съответно, когато сте малък град, когато сте в малък град, най-вероятно всичко се знае в този град. И хората, които потребляват вашата услуга, когато вие сте малко по-адекватни от всички останали, ще почнете да привличате супер много клиентите и буквално да си изграждате един монопол, защото вие се развивате супер, супер много, докато другите ходят надолу или пък стоят на едно и също място. Така че това са няколко бързи трика, които може да използвате буквално за вдигане на нивото, за вдигане на това, което всъщност обичате и ви доставя супер много удоволствие, вместо да ходите и да си намирате втора работа като пазач, като портиер и така нататък, за да може да правите това, което обичате. Просто следвайте тези прости трикове и съм сигурен, че дори и без да ми връщате обратна връзка, те ще работят супер добре за вас. Тук гледам, имаме някакви въпроси. Така, добре. Александър пита: Здрасти, Крис, имам проблем с клапанчето на горивния филтър за излишната нафта Audi A4 B6. Тече от тамта. Въпросът ми е, ако сложи обикновен горивен филтър от Golf, излишната нафта отива директно в резервуара, дали ще е проблем? Алекс, това, което мога ти препоръчвам, не търси решения, които са на инженерно ниво, т.е. не вярвам да си инженер. Ако беше инженер, най-вероятно нямаше да ми задаваш този въпрос, ами вече те ще знаеш неговия отговор. Така че някой инженер вече е измислил точно какво трябва да се направи. Ако не разполага с конкретната част, която струва под 20 лева, просто я букни от някъде, изчака я и си ползвай колата така, както всъщност е направена от производителите. Това беше всичко от мен за тази вечер. Надявам се, че съм бил полезен. Ако е така, дайте по един лайк. Това е супер, супер полезно за мен. Другото нещо, което може да направите, е да влезете в YouTube, да напишете DAS Auto Service и да се събскрайбнете. Цялата информация, като това клипче, като друга полезна информация, която предоставяме в мрежите, те първа ще е единствено и само в YouTube канала ни, така че съскръбнете се, за да не пропускате някакви полезни неща. Мирослав казва: Здравей, Крис, DQ200 приплъзва само на трета, с другите няма.